Жените са надхитрили еволюцията. За повечето животни, края на плодовитостта е край на живота. За жените, както и за китовете, това изобщо не е така. След последната менструация ни очакват десетилетия живот. Биологична грешка? Не. Това е еволюционно предимство, защото животът не свършва с менопаузата. Той тогава започва. Здравейте! Аз съм Тяна Пресолска, медицински специалист, сертифициран експерт по менопауза. Аз съм жена на 42 години, майка на 3 деца и определено съм в перименопауза. А вие сте герои, защото издържахте целият ден. Това е последната лекция и вярвам, че вече сте доста уморени от многото полезна и интересна информация, с която лекторите ни заляха днес. Така че следващите 20 минути ще направим нещо различно. Аз ще бъда вашия проводник на енергия и ще ви отведа в едно пътешествие към самите вас. Сега ви моля, оставете телефоните, оставете чантите и се настанете удобно. Усетете как готелсите ви се докосват до стола. Изправете гръбнака, отпуснете раменете, а ръцете сложете на бедрата си. Най-добре е двата крака да са здраво стъпили на земята. Всички блага идват от земята. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Като дете бях дебела. От 13 годишна съм на диета, на 16 започнах да ходя на антицелулитни процедури. На 21 създадох дописима, за да търся решение за моите комплекси и за моите проблеми с килограмите. На 38 вярвах, че знам всичко. Бях усвоила фастинга, нямах пикове на глюкозата, достигнах мечтаните килограми, водех курсове за хранене, бях толкова щастлива, че дори реших да си направя DEXA скенер, за да видя колко малко мазнини имам. И тогава, през 22-а, отидох на първото си замерване в Александровска болница и сестрата, която ми направи измерването, беше доста неприятно изненадана от моя T-скор, маркера за костна плътност. Тя ми каза: вие имате минус 1,1, нямате 40 години, нямате менопауза, а риска от остеопороза е сериозен. На 38. Каква остеопороза, каква менопауза? Думи, които не значеха абсолютно нищо за мен, влезнаха през едното ми ухо и излезнаха през другото. А за остеопорозата и менопаузата забравих. Днес запомнете от мен, остеопорозата убива повече жени, отколкото ракът на гърдата. Ако жена на 65 години падне и си счупе бедрената или тазобедрената кост, риска да умре в следващите 12 месеца без операция са близо 80%. Вашата костна плътност е супер важна за вашето дълголетие. И така, още нямах 41, хранех се по същия начин, спортувах по същия начин, но нещо не беше както трябва. Спях по 8 часа, се будех без енергия. Спортувах, а ставах все по-увиснала. И в един момент виждах, че всичко, което правя, колкото повече и да спортувам, колкото повече и да гладувам, нещата ставаха все по-зле. Усещах, че трябва да сменя темата на докторската си работа. Пишех за храненето и контрола на глюкозата, а всъщност всичко това вече не работеше. И тогава ми просветна. Перименопаузата. Първите симптоми започват на 32-34 годишна възраст. Над 50% от жените качват килограми, появява се целулита, задръжка на течности, закръглят се около корема. И много далеч от идеята за менопауза, всичко си обясняваме с забавяне на метаболизма. Жените не се чувстват добре в кожата си, а лабораторните им изследвания са в норма. Това, което работеше на 20 и на 30, вече изобщо не работи, даже може да направи нещата по-зле.
Последните 18 месеца се потопих в света на хормоните и научих толкова нови неща, които изобщо не подозирах. В мое проучване сред 1000 човека на възраст над 18 години в България се оказа, че 71% от хората нямат никаква идея, що е то перименопауза и менопауза. А и сигурно не ги интересува. И така, ето малко интересни данни. Менопаузата е точно един ден в календара. Точно както датата, когато ни идва първият цикъл, но сега е 12 месеца след последния. Преди жените са навлизали в менопауза на възраст от 55 години. Сега, в световен мащаб, тази година е 48,8. Всичко между 40 и 55 годишна възраст се счита за нормално. Ако дама влезе в менопаузата под 40, това се нарича преждевременна менопауза. Ако влезне под 45 години, е ранна менопауза. 1% от жените в световен мащаб влизат в преждевременна, а 3% в ранна менопауза. За съжаление, цифрите в България са дори още по-лоши. 5% от българките преживяват ранна менопауза преди 45 годишна възраст. Ще кажете, какво пък толкова? Много е важно дали ще влезна по-рано в менопаузата или не. Но всъщност рисковете за дами, които имат ранна менопауза, за здравето им са доста сериозни и това може да им коства до 7,5 години от продължителността на живота им. А кой полов хормон е в най-големи количества в женското тяло? И не е естрогенът. Това е тестостеронът. И докато мъжете произвеждат тестостерон на всеки 15 минути от денонощието, жените произвеждаме нашите хормони в рамките на целия месец. Най-много тестостерон произвеждаме около овулация. Този хормон ни прави съблазнителни, прави ни да бъдем мотивирани, повишава нашето либидо. И природата така се е погрижила, че в момента, в който можем да забременеем, съответно да искаме и да правим секс. Всеки наш хормон има специфични условия за своето производство. За тестостерон е нужно да имаме повече цинк, селен и по-малко стрес. Естрогенът, от друга страна, произвеждаме в началото на цикъла. Естрогенът е анаболен хормон, който ни помага за изграждането на кости, мускули, кожа, коса, ногти. Той обича ниската кръвна захар и е стресоустойчив. Затова много момичета, които имат инсулинова резистентност, често страдат от поликистоизни яйчници и липса на овулация. Прогестеронът пък произвеждаме във втората половина на месеца, около 21-24 ден. Той изисква по-висока кръвна захар и много ниски нива на кортизол, защото стресът се отразява супер зле на нашия прогестерон. Спрямо хормоните и месечните цикли, жената има няколко различни архетипа. В началото сме момичето, палаво, игриво, съблазнително. По време на овулация се превръщаме в любовницата. Тя знае какво иска и го постига с лекота. След това ние сме домакинята. Нежна, грижовна, която се грижи за дома, мира и хармонията. Да. Мир и хармония и къде е предменструален синдром. Ние сме точно обратното. Изнервени, раздразнителни, с крампи в мускулите, с мигренозни пристъпи. Не само не сме на себе си, а и спокойно можем да убием някого. Защото PMS всъщност е симптом на недостатъчно прогестерон. И докато всеки месец от нашия репродуктивен живот ние можем да страдаме от PMS, по време на перименопауза и менопауза животът ни се превръща в PMS. А природата го е измислила. Хормоните намаляват плавно и постепенно и би трябвало ние да не го усещаме, но често правим неща, с които сами да се саботираме. Първо усещаме спада на прогестерона. Той започва да намалява от 30-та ни година и съответно той е естествен диуретик. Започват подувания, досадния целулит, натрупване на килограми. Не случайно наричаме менопаузата пубертет наобратно.
Забелязали ли сте как около 8-10 годишна възраст момичетата започват да се закръглят около корема? Това е защото в масната тъкан от хормона DHEA, който се произвежда в надбъбречните жлези, може да се синтезира хормона естроген. Той има за цел да събуди яйчниците на момиченцето и то да се превърне в жена. Точно същото се случва и с нас 30 години по-късно, когато се закръгляме около талията и уморените от дълги години работа яйчници се опитват да върнат щафетата на надбъбречните жлези и те да произвеждат не толкова силния, но достатъчно ефективен хормон естрон. Само че имаме един проблем. Надбъбречните жлези не са спирали да произвеждат кортизол от момента на нашето раждане. Този хормон е супер важен за нас. Без кортизол ние не можем да живеем. И затова тялото ни има 12 различни глюкокортикоида, които при нужда могат да бъдат обърнати в кортизол. Пример за това е меланинът. От една страна той е пигмент, който се намира в нашата коса, очи, кожа. От друга страна това е прекурсор на кортизола. Това обяснява защо при силен стрес хората могат да побелеят за една нощ или да отключат витилиго. Истината е, че ако нямаме производство на достатъчно свеж кортизол, който жените правят през нощта, за това ни трябва поне 1 час повече сън спрямо мъжете, през деня ние няма как да произвеждаме достатъчно, няма как да произвеждаме полови хормони, да произвеждаме DHA, който да се превърне в прогестерон, естроген или тестостерон и съответно, ако нямаме достатъчно, тялото ще вземе от резервите и ние ще си ходим с побелели коси, с бръчкани, пигментирани, с хипо- и хиперпигментации, но все пак ние ще сме живи, защото естетиката не е основната функция на тялото ни. И тя ни е изключително важна, когато искаме да сме съблазнителни и да имаме поколение, което, между другото, е най-оптимално, чисто физиологично между 19 и 35 годишна възраст. И се очаква след това, когато сме приключили с тази роля, яйчниците полека-лека да се отдръпнат и да прехвърлят щафетата над бъбречните жлези. А мазнините около корема се превръщат в нашия трети яйчник. Както ви казах, надбъбречните жлези произвеждат редица хормони. В случая ще се спрем обаче на кортизола, който, ако има достатъчно от него, остава и за производството на DHEA. Съотношението е 80-20. И принципът е много прост. Кортизол е стресов хормон. DHEA активира половите хормони, за да активира репродуктивната ни функция. В моменти на стрес и негостоприемна среда, тялото ни не иска да се възпроизвежда. Нашата генетика живее в съвсем различен стрес. Тя не може да разбере, че ние страдаме от синя светлина, недоспиване, липса на движение и прекалено много ядене. За нашите гени ние все още търсим храна, гонят ни съблезъби тигри и се случват съвсем различни неща. Затова от прекалено много стрес ние сами можем да саботираме тази функция на надбъбреците и да нямаме достатъчно DHA, който всъщност след това се превръща в прогестерон, естроген и тестостерон. Природата го е измислила. Не е нужно да сте го учили. Не е нужно някой да ви го казва, вие го усещате. Преди цикъл, тялото не иска да произведе прогестерон и това е най-естественото нещо. И какво се случва? Яде ни се сладко, почива ни се повече, спи ни се по-дълго, не искаме силови тренировки, не искаме да ходим на големи активности, искаме да се осамотим, да останем вкъщи с книга, чай, с най-близките хора. Иска ни се да почиваме повече и да пропуснем нещата, които често пъти сами сме натрупали в програмата си. Да, ама не ни се тренира, но ще тренираме. Яде ни се сладко, не само, че няма да ядем сладко, ние не ядем въглехидрати, глутен, млечни. Искаме да спим. Как ще спим? Ставаме в 5 часа, защото има толкова много неща да правене. И
така месец след месец ние сами саботираме производството на прогестерон. И не е чудно, че много от нас страдат от естроген доминиране, което с други думи е синдром на недостатъчно прогестерон. И когато говорим за хормоните и когато говорим за това как сами можем да се бутнем в едната или другата посока, да приближим или да забравим менопаузата, често пъти си мислим какво пък толкова. И да ми дойде менопаузата, вече няма да се занимавам с досадни превръзки, тампони. На баба ми много е пъкало, кога е дошла менопаузата. И сигурно ще сте прави, все от нещо ще се умре. Така или иначе, българите сме по най-лоши показатели в Европа спрямо здравния риск и продължителност на живота. И жените, въпреки че живеят по-дълго от мъжете, за съжаление прекарват последните 5-7 години в недобро здраве. А основните причини за смъртност са все хронични заболявания, които се развиват за 20, 30, 40 години и изключително много зависят от начина ни на живота. Всички симптоми на перименопаузата и менопаузата, а те са 34 според British Menopause Society, те са начин тялото ни да ни даде сигнал, да ни каже, че нещо не е наред, да ни помоли да забавим темпото и да си обърнем внимание. Но всъщност, често пъти това звучи прекалено лесно на теория, на практика изобщо не е така. Защото има един много сериозен въпрос, който не всеки иска да си отговори на него. Защо всички и всички други са по-важни от мен? Защо никога нямам време за себе си? Защо не вярвам, че съм важна и ценна и заслужавам да се погрижа за себе си? Много трудни въпроси, но истински вярвам, че техният отговор крие ключа към нашето истинско благосъстояние и дълголетие. Аз го научих по трудния начин. Бях вкопчена в медицината, живея в ерата на медицина 3.0, пръстени, замервания, каквото не следиш, това не можеш да подобриш. Фастинг, намаляване на стреса, оптимизиране на страдата, всичко. И аз го вярвам и го живея и го проповядвах на всичките си приятели и познати, докато в един момент един от най-здравите ми приятели за един месец си отида от рак на 41 години. По същото време имах час при бразилка шаман и бях съкрушена. Не можех да опиша шока. Всичките ми вярвания и убеждения, те се сгромолясаха пред очите ми. Аз не исках да се разделя с илюзията за контрол. И тогава тя ми каза нещо много простичко, но толкова дълбоко забравено, че дори е тема табу в класическата медицина. Ние имаме няколко тела. Физическо, емоционално, ментално и сакрално. Защо гледаш физическото и от него съдиш за всички останали? За да сме здрави, трябва всички те да са здрави. И беше абсолютно права. И всички го правим. Не слушаме интуицията си, не слушаме тялото си, но слушаме тиктокъри, инфлуенсъри, ютубъри. Не слушаме нашето вътрешно усещане как се чувстваме, но вярваме на лабораторни изследвания, на Oura Ring и на фармаиндустрията. А всъщност, истината е, че на този свят жената не се ражда само за да има поколение и да продължи рода. Истинският живот на жената започва, когато приключи детородната й функция. Но тогава тя трябва да разбере коя е, ако не е майка, съпруга, домакиня. И да си отговори честно на въпроса какво искам истински, какво ми доставя удоволствие. И да се грижи за него, защото жената е източник на всички блага, на женското начало, на женската енергия. Не случайно в митологията ние сме свързани с богинята на земята и с богинята на любовта.
И от жената произлизат всички блага. Тя поддържа и дарява съществуването на всичко живо. И всичко започва от първата чакра, някъде около нашия перинеум. Защото на този свят сме се родили да изпитваме удоволствие. За разлика от други животински видове, които се разгонват само веднъж, 2 пъти в годината, жената може да изпита оргазъм дори когато не може да забременее. Тогава еволюционно, кое е по-важно? Да се наслаждаваме на този живот или просто да го продължим? Философски въпрос с много кратък и ясен отговор. Use it or lose it. Защото това се отнася за всяко едно нещо. Без спорт и движение, остеопороза и саркопения. Ако не ползваме мозъка си, ако не учим и нямаме предизвикателства, деменция и Алцхаймер. Без секс и удоволствие, вулвовагинална атрофия. И всъщност всичко е толкова свързано, че е безумно да гледаме на тялото си като на отделни системи и на отделни хормони. Защото статистиката е изключително плашеща. Жените след 40-50 годишна възраст страдат от купища проблеми. Инконтиненция, липса на удоволствие при секс, сухота, възпаления, болки при полов акт и какво ли още не. Но не е нужно да бъде така. На конгрес по менопауза в Валенсия тази година докторка германка с типичната немска студенина разказваше за всичките страшни цифри и неща и след нея излезна доктор от Бразилия, който каза ми да ви кажа, при нас бразилките нямат такива проблеми. Всички те имат едни млади гаджета, никой не страда от сухота, от липса на оргазми, проблеми с либидото. Защото либидото, това е нашето желание за живот. Това е нашата жизнена енергия. И естествено, то намалява с спада на естрогена и намалява заради стреса. А всичкото напрежение при жената се натрупва в тазовото дъно. Затова е изключително важно ние да се погрижим за нашето тазово дъно. То има връзка и с нашето лице, увисването на лицето, загубата на тонус в долната половина. Тя неминуемо е свързана с дисбаланс в хаша, с пролапс в пелвиса. И е наша отговорност да се погрижим за него. А варианти има много. Секс, нефритени яйца, мастурбация, кегел упражнения, модерни технологии като стола на BTL. И не е нужно да бъде трудно, и не е нужно да бъде сложно и болезнено. Просто трябва да намерите вашето нещо, правилното нещо и то ще се случи с лекота и ще ви доставя удоволствие. Аз така съвсем случайно открих своето нещо, когато след миналото издание на Longevity Fest отидох да си направя замерване в DEXA клиник за костите, за вътрешните мазнини, за мускулите и разбира се за VO2 Max, най-добрия показател за общата смъртност. И очудващо, същия индекс, който беше минус 1,1 2022, не само 2 години по-късно не се беше влошил, а той беше плюс 0,2 и бях качила мускулна маса. Миналия месец повторих изследването, костите продължават да са ми на плюс 0,2, а мускулите са с близо 2 кг повишаване и се чудих как съм го постигнала при положение, че нямам промяна в начина си на живот. Оказа се, че имам. Бях гледала едно интервю на професор от State University of New York и той беше пробвал с жени, които са млади и имат остеопороза, да се вибрират на вибриращи платформи само по 2 минути всеки ден. За 1 година те бяха постигнали подобрение в тяхната костна плътност. И всъщност това е единственото, което аз правя на PowerPlate в къщи, защото ми е трудно да тренирам, мързиме, но 2 минути имам. 2 минути с изправени колена, 3-4 пъти седмично. И това нещо работи за мен. Щом има нещо, което да работи за мен, със сигурност ще има и нещо, което да работи за вас. А има толкова много неща, които бих могла да правя по-добре. И въпреки това,
Моята епигенетика работи за мен. Просто трябва да намерите вашето нещо. Защото животът не приключва с менопаузата. Той тогава започва. Но ние истински трябва да си отговорим на въпроса. Какво искаме? Какво ни доставя удоволствие? Защото енергията, която сега няма да е необходима за износване всеки месец на яйцеклетка и за създаването на нов живот, тя ще е на наше разположение, за да творим, да създаваме и да променяме света. Защото жената е пример. Това, което правим или не правим, има отражение на 7 поколения след нас. И ние възпитаваме грижата. Но първо трябва да се погрижим за себе си. Защото го заслужаваме. Благодаря ви. И само последно, моля ви, сканирайте промокода и се включете да ми помогнете с една анкета за моето проучване за перименопауза и менопауза, защото вярвам, че тук може да бъде една синя зона в България и трябва да променим статистиките заедно. Благодаря ви. Аплодисменти за Тяна Прасолска. Това беше един музикално-поетичен, много женски монолог, много красив и много нежен. Благодаря ти за това представяне. Имате ли още въпроси към Тяна? Или просто сканирайте. На сцената, в изложбената част. Утре цял ден също съм тук на ваше разположение. Имате контактите ми. Темата е безкрайна. Там виждам една дама, има въпрос. Заповядайте. Прощавай. Искам да ви благодаря страшно много за прекрасната презентация. По-скоро нямам въпрос, по-скоро имам коментар и искам да кажа, че много се радвам, че мъжът ми е тук в публиката, за да чуе всичко това, което казвате. Защото наистина жената минава през всичко това, без да е забелязано и обикновено неразбрано. Така че много ви благодаря за всичко, което казахте. Аз ви благодаря. Има още един въпрос тук, господина. Някой доброволец с микрофон, моля. Ето. Здравей, Тяна. Благодаря ти за прекрасната презентация. Аз също съм нечий съпруг тук и се радвам, че имам възможността да в дълбочина да чуя това, което ни разказа. Аз го преживявам всеки ден. Искам... И съм откровено заинтересован в темата. Искам да те попитам, тъй като имам възможност да те познавам от много отдавна, както теб, така и съпруга ти. Искам да кажеш няколко думи за мъжката част в тази дамска история. Мъжката част е много важна в тази дамска история и сега е момента наистина да ни подкрепите и да разберете. Жената има нужда от минимум 1 час повече сън. Това, че вие се събуждате и сутрин се чувствате с енергия, при нас не е така. Това, че в някакъв момент искаме да нарушим диетата и да изядем нещо, което знаем, че е вредно за нас, или разбрали, че заедно ще правим някакъв режим, това са нашите хормони. Ние имаме нужда и при нас тази дисциплина, която при вас работи, при нас тя може да е пагубна. Оказа се, студените душове, всъщност криотерапията, всички неща са тествани върху мъже, но те върху жените действат различно. За жена в перименопаузата и менопаузата идеалният body mass индекс е 24-26. Ние трябва да сме не пълни, не дебели в никакъв случай. Но най-голямата драма, която аз имам с много млади, красиви, страхотни клиентки, стремежа си да сме винаги слаби. Аз самата това винаги, понеже ми е било комплекс от дете и се искам да отслабна. Само че отслабвайки,
аз мога да предизвикам много по-рано да се случат нежелани процеси в моето тяло, защото една жена има нужда да яде между 2500 и 2500 2200 и 2500 калории на месец и 10% да увеличи приема на калории втората половина на цикъла си. Никой не яде толкова. Никоя нормално изглеждаща жена, която това не е инструктирано и съобразено с спорт, всички сме недохранени и преуморени. Липсва ни белтък, липсва ни почивка. И всичко, целият живот е, както е ден и нощ, така имаме катаболизъм, анаболизъм. И прекалено много даваме за другите. Те са го казали в самолета. Ако стане нещо, сложете първо маската на себе си. Ние не можем да дадем, ако нямаме. И всъщност, за да може да захранваме мъжете с тази енергия, която толкова много имате нужда от нас, вие пък се погрижете, ние да спим повече, поглезете ни повече. Да, наистина имаме нужда от мъже, които да бъдат истински мъже, за да се почувстваме ние жени. Така че много съм щастлива, че има и мъже на тази лекция за перименопауза. И слушат много осторожно и се записват, помнят и съответно моделират поведението си. Аплодисменти за Тяна!